ще съм вдъхновен с знания и добрини. Тук прекарвам всеки ден от най-прекрасните си дни. Отправям поглед към света, училището ме опътва. Знам, че моята мечта от тук започва да се спътва. И днес влюбвам се, откривам радост, вяра, сила, благодарност в моята душа. И днес небето става по-широко, искам да летя високо, имам крила и на теб благодаря. В село Зърнево, Китмю и чудесно, започна приказка вълшебна и интересна. С усмивки, надежди и мечти безброй, един клас пое по своя път незабравими свой. В първи учебен ден децата пристъпили плахо в училище, с нови раници, цветни моливи и усмивки. Някои се притеснявали, други се оглеждали любопитно, а госпожата ги посрещнала топло и казала: „От днес започва нашето 4-годишно приключение“. И така започнала тяхната приказка. През първата година буквите били като вълшебни ключета към нов свят. Децата се научили да четат, да пишат и да смятат. Постепенно класната стая се изпълнила със смях, приятелства и весели игри. Втората година донесла още повече приключения. Учениците участвали в конкурси за рисунки и мартеници. Рисували цветни картини, изработвали красиви пижо и пенда и с радост показвали своите творби. Всеки се стараел, а госпожата се гордеела с тях. През третата година класът станал още по-задружен. Заедно празнували Коледа, украсявали елха и пеели песни. На Великден доядисвали шарени яйца, а за 8 март подготвили изненади за своите майки и баби. В училище отбелязвали Деня на толерантността и се учили да бъдат добри и внимателни един към друг. Имало и много интересни екскурзии. Децата посещавали красиви места, играели сред природата и събирали незабравими спомени. Понякога организирали и забавни часове по готвене, правили сладки, сандвичи и вкусни лакомства. Четвъртата година дошла неусетно. Малките първокласници вече били пораснали четвъртокласници, смели, умни и добри. Те участвали в състезания, помагали си и заедно преодолявали трудностите. В последния учебен ден госпожата погледнала своите ученици и тихо казала: „Преди 4 години бяхте малки звездички, а днес светите като цяло съзвездие“. Децата се усмихнали, защото знаели, че никога няма да забравят своя клас, своите приятели и 4 години изпълнени с радост, смях и вълшебни спомени. И където и да ги отведе животът занапред, ще пазят в сърцата си този скъп завет, че приятелството, знанието и добротата са най-ярката светлина по пътя към мечтата. И днес влюбвам се, откривам радост, вяра, сила, благодарност в моята душа. И днес небето става по-широко, искам да летя високо, имам крила и на теб благодаря. Изминахме заедно 3 прекрасни години, изпълнени с уроци, смях, игри и незабравими моменти. За мен беше истинска радост да бъда ваш учител и да виждам как растете, учите и ставате все по-уверени и добри деца. Винаги бъдете така сплотени, усмихнати и добри един към друг. Пазете приятелствата, които създадохте през тези години. Помагайте си и не забравяйте, че заедно можете да преодолявате всяко предизвикателство. Нека детските ви сърца останат чисти, мечтите ви смели, а пътят пред вас изпълнен с успехи, радост и щастливи моменти. Ще останете завинаги в сърцето ми. На добър час, мили деца! Скъпи четвъртокласници, дойде моментът да поемете по нов път, с повече знания, повече мечти и по-смели сърца. За тези 4 години вие не само научихте буквите и числата, но и как да бъдете приятели, да си помагате и да вярвате в доброто.
Пожелавам ви винаги да вървите напред с усмивка и увереност. Нека всяко ново предизвикателство ви прави по-силни, а всеки успех да ви носи радост и гордост. Не губете детската си искреност и любопитството към света. Помнете, че истинският човек се познава не само по знанията, а и по доброто сърце. Бъдете смели, честни и добри хора, които оставят светлина след себе си. Благодаря ви за прекрасните мигове, за смеха, за обичта и за всички спомени, които създадохме заедно. Вие завинаги ще останете специален клас за мен. На добър час, деца! Нека бъдещето ви бъде изпълнено с успехи, щастие и сбъднати мечти. Уважаеми четвъртокласници, скъпи учители и родители, днес е специален ден. Ден на радост, гордост и ново начало. От името на ръководството на нашето училище имам честта да ви поздравя с успешното завършване на началния етап от вашето образование. Скъпи деца, преди 4 години вие пристъпихте плахо прага на училището, с любопитство в очите и малко несигурност в сърцата. Днес стоите пред нас, пораснали, уверени и изпълнени със знания, приятелства и мечти. Вие научихте първите си уроци не само по четене, писане и смятане, но и по доброта, уважение, трудолюбие и постоянство. Благодаря на вашите учители, които с търпение, грижа и отдаденост ви водеха през тези първи важни стъпки. Благодаря и на родителите за подкрепата, доверието и любовта, с които ви съпътстват всеки ден. Мили ученици, пред вас се откриват нови предизвикателства и възможности. Продължавайте да учите, да мечтаете и да вярвате в себе си. Носете със себе си всичко научено тук и го превърнете в здрава основа за бъдещите ви успехи. Пожелавам ви весело лято, много усмивки и незабравими моменти. На добър час в прогимназиалния етап. На добър път, скъпи четвъртокласници! С уважение, директор на училището. И днес небето става по-широко, искам да летя високо, имам крила.